Става дума за 79 годишна жена, която живее под найем в апартамент на четвъртия етаж в блок Детелина на улица Солон. Тя се е надишала от гъстия дим и е била откарана за преглед в болницата от пристигналия на мястото екип на спешна помощ. По информация от хора, които живеят в блока, инцидентът е станал след 7.30 тази сутрин. Никой, дори възрастната жена, не е разбрал какво се е случило. Най-вероятно от срещното военно поделение са забелязали пушек да излиза от четвъртия етаж и са се обадили на 112. Хората в блока са били евакуирани до пристигане на пожарните екипи, които бързо са се справили с потушаването на пожара и са предотвратили да се разрасне към съседни жилища. Полицията отцепи движението по улица Солун в района на пожара до приключване на работа на огнеборците и до момента в който можеше да се гарантира безопасността на живеещите в блока. Причините за инцидента се изясняват.